Да. Монче? Вчера им бях подписала едно стихче за финал. И само маят. Отпред, дрейк, всичко може да се случи. Дори най-невероятните неща. Надявам се никой да не го е взел, защото... Мълчи, една дума ми казва. Обаче търси контакт с камерата. Мони, дръж се. Дръж се, Монче. Ай се смори. Смори се, да. Малко вечерца. Дръж се, тате. Дръж се. Е, така се представи, че на плажа се причеше мамо. За година е така. Монче. Мони. Ехо. Ехо. Татенце, патенце. Айде, Мони, сва. Ти ако искаш се снима и аз обаче да го слагам между раните. Айде, взимай го. Ела, Моня, кажи чао, тати. Защото не искам едно обади женика. Hello, is it me you're looking for? Значи вие не сте в бар. Бара ли са го те? Лътя. Ама на кой са тези хубави чорапки с нея чепух, бре? Шарен ли си искам да знам като... Ма защо е такъв хладен, бе? Носа ти е топъл вече. Няма. Днеска Монче